F10. Здравейте. Какво стана? Той иска да почнем от и така. Добре. Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Felix Power 1. Миналия клип беше 10 минути, защото ми е бъгнат бандикама. Ще се регистрирам и ви обещавам другия път ще са по повече минути. Може да снимаме с Fraps. И нека започваме. Бях стигнал на Warp Hardcore. Сега ще ви покажа и друг Warp Hardcore. Вие ще го видите на миналия епизод, защото аз веднага другия като спря почнах тоя и сега Warp Ice. Да. Warp Ice, ето го. Сняг. Нещо особено. Това ми пише да. Почнах. Какво стана? Та иска да ме телепортира. Ела да играем Survival. Ти снимай. Ама искам да Warp Ice го видяхте? Отиваме на Warp Mob Arena. Mob Arena, нещо особено. Ето. Мале. Как ме започнаха. Добре. Осъзнаем, че ще умра. Да, умрях. Тук ви предпочитам да не идвате, защото видяхте какво стана. Ако дойдете без сет, ще стане по-лошо. В смисъл, аз бях без сет, да, и видяхте какво стана. Също ще стане и с вас. Ако ви лаги. Ако не ви лаги, може да убиете там най-много 2-3 зоната, защото се спалват много. Отиваме на LARP PvP да го покажем. Всъщност никога не съм ходил. Сега ще видим. LARP PvP. Ето, тук мисля, че като излезеше PvP. Да, ето. Има си Redstone. И като излезеш... от тук PvP ли е? Не ми е ясно. Какво иска? Има типи. Това е PvP. Добре. Сега другия LARP. Warp Survival. Така. Тук Wither. Да, можете да си го направите ден. Мисля, че става. То си е ден дей. Тук е биом пустиня. Като тръгнете, можете да намерите други биоми. Аз съм намерил, да. Venom да доктор влезе, обаче не вярвам да е истински, защото мисля, че не играе във всички в български сервери. Вау, ви го показах миналия епизод. Лут. И тук си цепите дърва, вземете си брадва по-добре, защото не знам през колко време се пълнят тия дърва, обаче мисля, че докато не можете да ги стигате, да, ето той ми ги чупи, да, виждате, той има брадва, аз пък щях да кажа лопата, извинете ме. Другия LARP е LARP XP.
последния. Така. Ето, тук падат скелети. Те не ви виждат и си фармите XP. Мисля, че на един удар ги убивате, защото те са на високо. Да, мисля, че е те. Аха. На един удар, ако сте с меч, ето, той ги би. И показахме всички. Така, показах всички ларпове. Чакайте малко да повторя. Опа, що играе с мишката на лаптопа. Мерете. Ето виждате, може да ви се падне лък. И то не е какъв да е лък, ами почти не е изхъбен. Да, то е постижение. Чакай да кажем на това The Famous. Той мисля, че те се пишеш. Не. Как се пишеше той? Забравих името. Мистер Фам. Да. Мистер. Аре. Миналия клип не го свършихме, извинявам се, защото то само спря. Мисля, че ще спре с фейл. IP ще имала и в... Аре де ела. Той не идва нещо, не знам що. Ела де... Казах му да дойде. Ето го. И това беше от нас. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. Влизайте в сървъра, много е як. Ако имате 200 абонамента, можете да станете ютубър. Ако построите някоя яка сграда, примерно аз каквато построих, с миналия ник, нали, съм буилдер. И станах буилдер, нали? И да. Но и як сървъра. Надявам се да влезете, защото да ми помогнете да стана ютубър. Да харесате клипа. Надявам се да има много гледания и до скоро.